Ери го. Е, това е сега автомобила. XKR 4.2 двигател. Самолет на работа. Вертипъл. Много яко вали. С големите спирачки. Това е изрук. Е, вярно, с десен вулан. Нямаме пари за ляв. Лавам на всеки му един такъв. Малко са поразвалят електрически, но... Ниво 2 на Аспостер е много яко. Няма да го натискам сега, че ще събудим кучиите. Е, това е за днеска. Всички маняци в групата.